Господин Радев, намираме се на новата улица, която свързва булевардите Хаджи Димитър и Бургаско шосе. Кога ще бъде пусната в движение? Общото е готова улицата вече, една пешеходна пътека има да се направи и плочките, които правим около паметника, които не са част от проекта за улицата, но искаме да се завършени, така че до края на месеца, сега април, ще бъде готова улицата. Колко метра е дълга? Около 300 метра. Колко време ви отне? Самото строителство отне няколко месеца, но всъщност подготовката за един такъв обект отнема около 2 години. Самото проектиране. Проектиране, съгласувания. Каква е целта на тази улица? Защо беше нужно да изградим точно тук? Има разработен подробен устройствен план за района на бившите казарми. Най-общо идеята на улиците, които се изграждат вътре и тази, която пресича целия район, е да се осигури достъп до терените, които са заемани от бившите казарми. Тук, например, най-важният проект, с който е свързана, вдясно, да, точно така е идеята за нова противопожарна служба на Сливен, която да бъде изградена тук, която да има излаз на тази улица, а от нея бързо да се стига до Бургаско шосе, до Хаджи Димитър, до южната и до северната част на града, респективно до източните райони. Така че следващия проект, по който работим за развитие в този район, е изграждането на новата противопожарна служба. Докъде стигаха разговорите ви с МВР и кога да очакваме същинската реализация на проекта? Това, което поискаха от нас МВР на този етап е, понеже на тях им е трудно, общината да изготви идеен проект за противопожарната служба и после на база на този идеен проект те да направят своите разчети за финансиране. Говорим с проектанти, които имат опит в проектиране на противопожарни служби, за да възложим идейния проект. Освен строителството на тази нова улица, един от важните въпроси е кога ще бъдат асфалтирани централните булеварди в Сливен. Кога да очакваме полагане на нова асфалтова настилка? Вижте, ние този процес не сме го спирали като цяло. Най-големия булевард Сливен Стамболов е изцяло преасфалтиран за първи път, откакто е пуснат в експлоатация. Да припомня, че Цар Симеон на влизане от Ямбол до стъкленото кръстовище, после Стефан Караджа зад реката, до излаза в посока Елена е изцяло нова настилка. В момента почти готов ни е проекта за Цар Симеон от Дамарския мост до стъкленото кръстовище. Следващия ни голям проект е за Панайот Хитов, където ще започнем след Цар Симеон да проектираме. Плюс сега в момента приключихме с отчуждаването на имотите около Раковска за разширението на улица Раковска от двата аслана до Новоселския мост. Проблема с големите булеварди е това, че години наред, десетки години бих казал, са експлоатирани без да периодично да се подменя асфалтовата настилка, само с кърпене. В един момент се получава така, че едновременно всички булеварди трябва да бъдат изцяло основно обновени. Това, което трябва да се направи, когато стигнем до там, да кажем, че всички са обновени, периодично на по-кратки интервали от време да се подменя горния слой, така че те да бъдат винаги в кондиция тези улици, да се поддържат със сравнително по-малко средства, отколкото изисква цялостната подмяна сега на настилките. Сега активно през летния сезон ще работите? Да, винаги за строителство най-активният е летния сезон, макар че така и до късна есен и почти до Коледа и Нова година позволяват условията да се работи тук. А финансиране откъде ще намерите? Различни източници на финансиране ползваме. Сега така възлагаме много надежда на тази програма, която се стартира с общински проекти в бюджета в Закона за държавния бюджет, макар че община Сливен така иначе не беше поканен да подпише нито едно споразумение от проекти, които сме предложили. Най-мащабният проект, който сме заложили. Извинявайте, прекъсвам ви, какво означава това не беше поканено да подпише? Проекти са включени в Закона за държавния бюджет. Министерството на регионалното развитие и благоустройство
кани общините да подписват споразумение, отделно споразумение за всеки от проектите, който е включен в Закона за държавния бюджет. Тоест има риск Министерството на регионалното развитие и благоустройство да не даде тези обещани средства на община Сливен ли? Не би трябвало, защото те са посочени в Закона за държавния бюджет. Проблемът е, че минава времето и остава все по-малко време, което може да се работи през тази година, защото това е свързано и с процедури, които трябва да се изпълнят. Нали, дойде април месец, 4 месеца минаха от годината. Разбираме, че няма как нали, Министерството на регионалното развитие едновременно да подпише споразумение с всички общини за всички проекти. Но така, според мен, хубаво е да се ускори процеса там по обработване на административното. Политическата ситуация, в която се намираме, дали ще повлияе на този процес? Надявам се, не. Така, дори служебно правителство има всички функции да изпълнява закона за държавния бюджет, респективно да се продължи с този процес. Нека отново да кажем всъщност колко средства очакваме по закона за държавния бюджет и да кажете и за кои проекти ще бъдат инвестирани. Най-крупната сума, която сме заявили, е за възстановяване на улиците в Речица след изграждането на канализация, подмяната на водопровода, изграждането на дъждовна канализация. Така че там ние се борихме за това да се стигне до пълно възстановяване на улиците и тротуарите, не само на там, където са минавали тръбите, защото нали, няма как да стане 1 метър, през 1 метър една улица да бъде направена на ивици. Надявам се наистина там да подпишем споразумението и да започнем реално на действие по този проект. По тази програма има предвидени средства и за колодрума, за проекта, който имаме за ревитализация на колодрума. По тази програма е заложена и улица Цар Симеон, за която казах. Предвидено е водопроводна мрежа на село Гаврилово подмяна, довеждащ водопровод на село Градско. Сега сме поискали включването на проекта за физкултурните салони на ПМГ и на езикова гимназия. Така че обща сума приближава около 50 милиона за инвестиции по тази линия. Това са само средства от държавния бюджет. Точно така. Но вие все пак кандидатствате и за допълнителни средства по линия на програмите, финансирани от европейските фондове. Затова казах, че използваме различни механизми, включително и собствени средства на места, но да кажем тази улица, която зеления коридор, който изграждаме по Никола Фурнаджиев, там пък е по норвежката програма, която е част от европейското финансиране, така че опитваме се всички възможни механизми да натоварваме, така че да привличаме средства за инвестиции в Сливен и в инфраструктурата на Сливен. Важни ли са европейските средства за община Сливен, господин Радев? Изключително важни. Да кажем, че в последните години големите инвестиции, които се правят в общините, на практика се правят с европейско финансиране. Ако ние разчитаме на местните данъци, на средства, които събираме, те трудно могат да стигнат и само за поддръжка на това, което имаме.